Финансовия министър на Полша Анджей Думански заяви, че страната няма да бърза с присъединяването към еврозоната, тъй като икономическите й резултати в момента са по-добри от тези на повечето държави, използващи еврото. В интервю за Financial Times Думански подчерта, че аргументите в полза на въвеждането на еврото са отслабнали, докато все повече анализи подкрепят запазването на злотата. По думите му, изборът на момент за приемане на единната валута е политическо решение и зависи изцяло от Варшава, въпреки че Полша е поела ангажимент да приеме еврото след изпълнение на критериите. Министърът отбеляза и силната обществена подкрепа за националната валута. След завръщането на Доналд Туск на власт през октомври 2023 година, злотата поскъпна спрямо еврото, а социологическите проучвания показват трайно мнозинство против присъединяване към еврозоната. По данни на Международния валутен фонд, полската икономика е достигнала близо 1 трилион долара и е сред 20-те най-големи в света. Организацията за икономическо сътрудничество и развитие прогнозира ръст от 3,4% през тази година, най-високият сред страните от Европейския съюз, включени в анализа.